към евреите, глава 9, от стих 23 до края на главата. И така необходимо беше образите на небесните неща да се очистват с тези жертви, а самите небесни неща са жертви по-добри от тях. Защото Христос влезе не в ръкотворно светилище, образ на истинското, но в самите небеса, за да се яви вече пред Божието лице за нас. И не за да принася себе си много пъти, както първосвещеникът влиза в светилището всяка година с чужда кръв, иначе той трябваше да е страдал много пъти от създанието на света, а на дело в края на вековете се яви веднъж да отмахне греха, като принесе себе си в жертва. И така, както е определено на човеците веднъж да умрат, а след това наставаш съд, така и Христос, като беше принесен веднъж, за да понесе греховете на мнозина, ще се яви втори път, без да има работа с грях, за спасението на онези, които го очакват. Добре, благословено Божието Слово. Може да седнете, мили брати и сестри. Предния път успяхме да обърнем внимание на първата част от тези благословения, които ни дава Христовия кръст или жертвата на Христос. И това беше, че в момента в Божието присъствие ние имаме първосвещеник, който ходатайства, който е връзката между нас и Бог. И текста обърнах внимание на тая фраза за нас. Не е за преди 2000 години, не е само за свещениците, за пастирите, за папите, ами за абсолютно всеки един от нас. Благодарение на Христос снимаме директен достъп до Божието присъствие, чрез Неговата кръв. Ако няма Неговата кръв, няма как да стигнем до Господа. Затова църквата толкова набляга на покаянието. Покайте се и ще дойдат освежителни времена в живота ви. Кои са тези освежителни времена? Чудна, жива връзка с Господа. По-чудно нещо от това, по-живо, по-освежаващо нещо няма. Второто нещо, на което искам да обърня внимание, е следващия стих. Казва, и не за да принася, т.е. той в Божието присъствие в момента, не за да принася себе си много пъти, както първосвещеникът в Стария Завет влиза в светилището всяка година с чужда кръв, иначе той трябва да е страдал много пъти от създанието на света, а на дело в края на вековете се яви веднъж да отмахне греха, като принесе себе си в жертва. Христос се е пожертвал веднъж да отмахне греха. И обърнахте ли внимание на тая дума да отмахне греха? Вчера, миналата неделя, ние говорихме, че Христос в Стария Завет, греховете на хората са били покрити от Бог. Тоест, той ме прощава чрез вярата в Божиите обещания, че ще дойде Месия. И кръвната жертва на телците, на агнетата и на тези животни е било символ на това, което Исус ще направи. Та те са вярвали в тая жертва на животните, сочеща към жертвата на Месията. Това ги е спасявало. Но Христос още не беше умрял. Та техните грехове бяха покрити, т.е. Господ не им ги вменяваше греховете. Но тук ни се казва, че Исус Христос отмахва греха. Не само го покрива, той го отмахва. И в Исаия той казва, че ако ги вкарва в най-голямата дълбочина, отделя ги от нас, от изтока, от запада. И това е едно невероятно благословение за теб и за мен. В момента ти, ако си се покаял за греховете си, ако си приел Исус Христос за твой Господ и Спасител, твоя грях е отмахнат. Физически, ако може да си го представим, той е духовно, Господ го е изрязал и го е махнал и е сложил благодата си, за да може ти да живееш живот с Бога. За да може да имаш чиста съвест. И много често, мили брати и сестри, когато ние нямаме чиста съвест или не сме осъзнали, че Бог ни е простил, което е малко вероятно, защото Бог поради голямата си обич изявява, че ти е простил до степен, че радостта ти става пълна. Ти знаеш, че ти е простено. Или не сме се покаяли истински. Казали са ни да кажем някаква дума и ние сме я казали, защото ние българите много обичаме какво да ни казват, то хората сме, не само българите,
Кажи това, казва го. Пий това, пий го и ще се оправиш. Прави това и ще се оправиш. Вярата с Бога е, Бог казва, твоето сърце търся аз. Сърцето ти, сърцето ти, сърцето ти. И когато човек се покая за греховете си, Бог му отмахва греха, изрязва го, маха го, хвърля го, отдалечава го и човека няма гузна съвест. Да, Сатана може да атакува и да ти напомня какъв си бил, но ти имаш уверението от Господа чрез Святия Дух в тебе, че си бил, а вече не си. И имаш тая увереност в спасението и в прошката на греховете си. Защо? Защото Исус влезе веднъж завинаги като жертва за тебе и мене в Божието присъствие, което означава, че Исус може съвършено да спасява. И това е много важно да го осъзнаем, мили приятели. Живеем в свят, където всеки от нас, дори в тая църква има хора, които, абе аз си вярвам, че Исус е умрял за мене и че жертвата му е достатъчна, ама аз трябва да се докажа пред Бог. И година след година ние се доказваме пред Бог. Примерно има някои хора, дори в нашата църква, които идват на църква на Рождество и на Великден. И когато съм говорил с тях, викам, бе, тя църквата е всяка неделя, не е само на Рождество и Великден. Те казват, аз трябва да отдам дължимото на Бог. Тоест, ти се отблагодаряваш, като отиваш два пъти, а ти не търсиш Бога в живота си. И това е проблем, защото текста казва, че няма какво да направиш за твоето спасение. И друго нещо много интересно. Понеже Исус е за нас пред Божието лице, вижте как завършва предния стих, Той е вече пред Божието лице за нас. Това означава, че ние можем по всяко време да отидем в Божието присъствие чрез Исус Христос. Винаги молитвата ни, ако си обръщали внимание, в името на Исус Христос помолих това нещо. Той е нашия посредник. Библията казва, твой отец, който вижда на тайно, ще ти въздаде наяве. Ама кога? Когато отидеш в скришната си стаичка. И скришната не е толкова, че всеки трябва да има някаква тайна стая, някакъв бункер в къщи, ами е стая, където е си само ти и Господа. В някои семейства, аз съм чувал, хората ми казват, това място е тоалетната за мен. Защото вкъщи е лудница, деца и всичко, и в добрия смисъл го казва, но мястото, където наистина мога да имам качествено време с Господа, е в тоалетната. Господ търси сърцето ти, мили братко и сестро. И не само имаме достъп до Божието присъствие, чрез Исус, който е пред Божието лице за нас, следващото нещо, което имаме, ние можем да кажем на Отец, Татко мой, и той да не наубие. По това време, на Бог никога не можеш да се обърнеш с думата татко или татенце. Той е всевишен, той е всевластен, той е всеможещ, той е Бог всемогъщ и Богът на планините, Богът на моретата, Богът на този свят. Изведнъж идва Исус и казва, ако ви вярвате в мене, може да наречете Бог татко. И той няма да ви убие. Защо? Защото аз, вашия посредник, съм в Неговото присъствие. Чуйте Йоанна 16 глава. В този ден ще попросите в Мое име, в името на Исус Христос, и не ви казвам, че аз ще поискам от Отца за вас, защото сам Отец ви обича, понеже вие възлюбихте мен и повярвахте, че аз излязох от Отца. Това означава, че днеска ти и аз в молитва, в четене на Словото, в размишление, в пребъдване, имаме привилегията да встъпим в Божието присъствие и да имаме радост, а не страх, а не ужас. В Стария Завет един човек веднъж годината е бил в Божието присъствие. Всичко друго е стояло отвънка и е чакало. Днеска заради Исус Христос, ти и аз имаме достъп до Бога. Бог обича всички, но само на тези, които са се покаяли и са го приели за Господ и Спасител, показва
интимно благоговление. Разбирате ли, мили братя и сте? Бог на всички дава дъжд, Бог на всички дава слънце, Бог на всички дава добро, Бог на всички, на целия свят, но само тия, които го познаят като Господ и Спасител, могат да кажат, че това е книгата на живота. За всички други отвънка, те могат да отрекат дори тая книга или да кажат, да, хубава книга, но за тебе това е Божието Слово. И когато го четеш, то не е някаква информация и да получиш едно яйце на главата от много знание, ти имаш достъп до Божиите мисли, ти имаш достъп до Божието присъствие, Словото се отваря за тебе и ти влизаш в Божието присъствие. И радостта ти става от пълна по пълна. Става нещо интимно. Не се притеснявайте от тая дума. Няма идеята на сексуален контакт и тия работи. Много близка връзка. И Бог желае да има такова нещо. Бог не иска само да го почиташ. Бог не иска само да му отдаваш дължимото. Бог не иска само да си му верен. Бог иска да твоето сърце да търси неговото лице. На Давид той казва, твоето лице ми каза, извинявайте, ти ми каза, търси лицето ми, моето сърце ти каза, лицето ти ще търся. Идва, може би, един от най-интересните пасажи в цялата Библия. И така, както е определено на човеците веднъж да умрат, а след това настава съд, така и Христос, като беше пренесен веднъж, за да понесе греховете на мнозина, ще се яви втори път, без да има работа с грях, за спасението на онези, които го очакват. И тук е важно да обърнем внимание. Христос ще дойде втори път за спасение, обаче на кой? Не на всеки. Но онези, които го очакват. Има хора, които ходят на църква, неделя след неделя, сряда след сряда, някои всеки ден ходят, но не очакват идването на Господа. Те ходят на църква, за да в техния ум да печелят точки пред Бог, та когато дойде време за молитва и да поискаш нещо, Господ да ти го даде. Един вид, ето виждаш, аз съм верен, аз ходя на църква, сега като поискам и ти трябва да ми се издължиш. Обаче, когато дойде тоя ден за спасение, тия хора няма да бъдат спасени. Защо? Защото те не са очаквали Господа. Гледали са ръцете му, а не лицето му. Купнели са за подаръците, които той дава, а не са купнели за този, който дава подаръците. След малко ще навлезем и в тая част. Но искам да обърнем внимание на този стих, защото е много важен. Той първо е пълен с надежда и второто е пълен с предупреждение. И независимо на каква възраст си, кой си днеска тука, този стих е за тебе и за мене. Много дълбок стих и се надявам на някой от нас да даде утеха, а на някой от нас малко да напритесни. За да се поискаме да търсим Господа в живота си. И така, казва текста, определено е, три неща са определени. Кои са те? Умираш, веднъж умираш и настава съд. Каквото и да ти приказват хората, Бог е определил, Бог е сложил печата, Бог е направил системата така, Бог е определил да станат тези три неща за в живота на абсолютно всеки един от нас. Първото нещо, нека да обърнем внимание, определено е да се умре. И тук думата определено е много интересна. Буквално думата означава запазен час. Всеки един от нас има запазен час на среща със смъртта. Всеки един. Млад, стар, голям, възрастен, какъвто и да си. Въпросът идва, кой е направил тая среща? Аз не съм. Аз никога не аз да си искам да си правя среща със смъртта. Бог е направил. Точно така в стражелки. Бог е уговорил тази среща. Бог е определил, Бог е направил уговорка за среща със смъртта
веднъж да бъде това нещо и Бог е уговорил след това да настане съд в нашия живот. Адам и Ева са грешиха, оттам започна всичкото. Спомняте ли си историята? И паднаха от това прекрасно място Едемската градина, като думата Едем означава наслада. Господ ги беше поставил в място на наслада и им каза, от всичко може да ядете, само от това не яще и ще прибъдвате в моето присъствие и в моята градина и в градината наречена наслада. Обаче човека не го послуша. И Бог му каза, в деня в който ядеш, ще починеш, ще умреш. И това не оплаши човека. Отиде, взе, яде и оттам дойде смъртта в света. Чуйте апостол Павел какво казва. Както чрез един човек грехът влезе в света и чрез греха смъртта, и по този начин смъртта мина във всички човеци, понеже всички съгрешиха. От Адам насам всеки един от нас умира. И физически, и духовно. Точно както Господ каза. Това е много важно да обърнем внимание. Смъртта не е естествена част от нашия човешки живот. Смъртта е наказанието, което Бог е дал заради греха. Това е много важно да го осъзнаем. Затова тези, които сме спасени, преминаваме от смърт към живот. Когато сме в Божието присъствие, едно от нещата, които няма да го има, е няма да има смърт. Това е важно да обърнем внимание. И до тук какво разбираме? Бог управлява смъртта. Бог е също този, който определя кога е нашата среща с смъртта. Искам още един стих да ви покажа. Давид в Псалом 139:16 стих казва: в твоята книга бяха записани всичките ми определени дни, докато още не съществуваше нито един от тях. Твоите моите дни имат предел, който Бог е установил, и ти и аз няма да живеем една секунда, една стотна по-малко от това, което Бог е определил. И отново казах, някои от вас могат да се спекат, могат да се притеснят, като чуят тези неща, но за някои от нас това ще бъде една огромна надежда и радост, че животът ми е в Божиите ръце. Независимо какво става в живота ми, Господ определя кога да се родя, Господ определя кога да почина. И Господ е този, който е направил тази уговорка за този ден. Не аз. И това е едно огромно благословение. Може би най-трудният пример относно това нещо в Библията, който имаме, е примерът на Йов, праведният Йов. Вижте каква е историята. Аз ще прочита стиховете преди това и ще наблегнем на този. Знаете, Йов, верен на Бог, изведнъж почва да се случват лоши неща в живота му. Едно от лошите неща е неговите деца умират. Чуйте историята. Синовете ти и дъщерите ти, като ядоха и пиеха вино в къщата на най-стария си брат, умряха. Дойде силен вятър от пустинята и удари четирите ъгъла на къщата и тя падна върху децата ти и те умряха. И само аз се отървах, за да ти известя. Каква ще бъде вашата реакция, ако дойде тая новина? Чуйте какво прави праведния Йов, който ден след ден прекарваше време в Божието присъствие. Тогава Йов стана, раздра дрехата си, обръсна главата си, падна на земята и тук думата е преведена поклони, но всъщност е поклонение към Бог, а не само, че е направил делото да се поклони физически. Разбирате ли? Направи поклонение към Бог с думите Господ даде и Господ взе. Да бъде благословено Господнето име. Йов. Най-старата исторически книга в Библията,
ни казва тая истина, която авторът на Евреи ни казва. Животът ти е дарен от Бог, животът ти е отнет от Бог. Господ даде и Господ взе, да бъде благословено неговото име. Йов знаеше, праведният Йов от древността знаеше, че Бог контролира и живота, и смъртта. Което означава, отново искам да наблегна на тази част. Днеска пред тебе и пред мене ни е казано невероятно слово на утеха за твоя и моя живот. Моя и твоя живот не е на самотек. Ние не сме се плъзнали по едно на надолнище и не може да спрем и стренглаво вървиме към края на нашия живот. Има един всемъдър, всесилен, всевишен, обичаш, милостив и изпълнен с благодат Бог, който държи твоя и моя живот в своите си ръце. Той го дава и той го отнема, когато той е определил. Бог определя кой и Бог определя кога. Това е невероятна утеха за тебе и за мене. Болестта не ти отнема живота. Катастрофата не отнема. Бог решава кога. Имаме хора, които са болни от смъртоносни болести, ама живеят. Защо? Защото живота им е в Божиите ръце. И това е една огромна утеха за тебе и за мене днеска. Спомнете си историята с апостол Петър и Исус в Йоанна 21 глава. Исус се явява на учениците и там е момента, когато три пъти пита Петър, обичаш ли ме? Петър казва, обичам те. Искам да ви прочита последната част на този диалог, който имат двамата. Петър казва, ма ти всичко знаеш, Господи, знаеш, че те обичам. Исус казва, паси овцете ми. Истина, истина ти казвам, когато беше по-млад, ти сам се опасваше и ходеше където искаше. Но когато устарееш, ще разтвориш ръце и друг ще те вържи и ще те води където не искаш. А като каза така, чуйте как продължава текста, той посочваше с каква смърт Петър щеше да прослави Бога. Исус откри на Петър каква ще бъде срещата му, уговорената среща с смъртта в живота му. И като изрече това, каза му, върви след мене. А Петър като се обърна, Петър вече му стана кофти. Щото ние всички знаем, че ще умрем, ама неприятно е да знаеш точно кога и тия работи, или е приятно. Когато аз бях капелан в една болница, като част от стажа ми в семинарията, 6 месеца бях там, когато говорех с хора, които бяха болни на смъртно легло, това, което им носеше най-голяма утеха, беше когато доктора каже, краят идва месец-два, седмица, ден-два. В този момент той човек избра да се фокусира върху най-важните неща в живота. Бях свидетел на една от тези ситуации, извика всичките роднини, които са в областта, където живее. Поиска си прошка със всеки един от тях. По другите с телефон му набираха, за да може да си иска прошка. И той човек умря с блаженство. Защо? Защото се беше помирил с всичките си врагове. И последното, което оставаше, е да бъде в Божието присъствие. И когато говорих с него, защото идвах да го посещавам всеки ден, той ми казваше, това е най-блаженното време в моя живот. Цял живот аз съм задържал гняв, задържал съм жлъч, задържал съм прошка, мислил съм си, че аз съм прав, мислил съм си, че аз съм горд и тия работи. И изведнъж, когато осъзнаваш, че след две седмици няма да те има, ти осъзнаваш, че всички тия неща са пълни глупости. И това, мили брати и сестри, е благодат от Господа. Да може в предсмъртното си, на ложето си, ти да поискаш прошка и да оправиш взаимоотношенията с всички, за да не е след твоята смърт война. За наследства, за прошки, за глупости и за тия работи. И това слово е важно за най-възрастния и за най-младия днеска. Не дейте да трупате гняв в живота си. Не знайте,
кога Господ ви е уредил срещата със смъртта. Защото е определено да умреш. Затова живейте за Господа. А Петър, като видя, че след него идва ученикът, който Исус обичаше, Петър му стана кофти, който на вечерята се беше облегнал на гърдите му и каза: Господи, кой е този, който ще те предаде? Като го видя, Петър каза на Исус: Ами, стоя, той кога ще умре? Какво ще стане с него? Отговорът на Исус беше много интересен. Ако искам той да остане, докато дойда втори път, тебе какво те засяга? За Петър има определен ден и за най-вероятно е Йоан, апостол Йоан, и за Йоан има определен ден. Исус казва, ако искам да остане, ако искам датата да я преместя, теб какво те бърка? И не знам дали обърнахте внимание, но два пъти Исус казва на Петър едни думи. Първото му казва, как ще умре, и завършва с фразата, върви след мен. След това Петър му казва, той ясно, аз как ще умре, той как ще умре. Исус му казва, теб това не те интересува. И как завършва? Върви след мен. Днеска утехата, която Божието Слово ни дава е, ти и аз да не се вглъбяваме кога е уговорената ни среща със смъртта. Има някои, които умират всеки 5 минути. Или искат след 5 минути да умрат, след 5 минути да умрат. Техният живот е абсолютно безполезен, защото те живеят с очакване на нещо, което не знаят кога ще дойде. Исус казва, ще дойде време и ще умреш. Върви след мен. Ако искам онят да живее по-дълго от тебе или по-кратко да живее от тебе, твоята роля е върви след мен. И някой път се случва така, че някой от нас в страха си от смъртта или в желанието си в смъртта живеем много безплоден живот относно следването на Господа. И нямаме радост. От страх нямаме радост, че искаме ся, ама ни идва. Нали знаете, едно дете, като не му дадеш каквото иска, пък много го иска, почва да тръба. Някой път християните сме така пред Господа. Исус казва, искайте и ще ви дам. И те искам. Ама не четат Библията. Библията каза, Бог е определил кога, не когато ти искаш. Да не би радостта ни да бъде открадната. От всичко това, което казахме до тук, мили брати и сестри, може да изварим едно заключение. Християнина не би трябвало да има страх от смъртта. Тя е в Божиите ръце. Кога ще стане, по какъв начин ще стане, Бог определя. И е определил. Нищо не може да промени тези неща. Библията ни дава една увереност. Когато съм в страх, защото имаме страх от смъртта, на тебе уповавам. Чрез Бога ще хваля думите му. Вижте каква фраза. Какъв е смисъл на тая дума? Чрез Бога ще хваля думите му. Как го разбирате това? Странна фраза, нали? Господи, думите ти ги прославям, когато съм в Твоето присъствие. Ти си казал, че няма да ме оставиш. Ти си казал, че всичките ми дни са записани в книгата на живота. Ти, Господи, си казал това и аз, Господи, те прославям, че живота ми е скрит в Тебе. И радостта ми е голяма. Ако ние не четем Библията, мили братя и сестри, умираме от страх от всяко нещо, което става по света. Дали на нас нещо става, нещо на заболи, нещо на такова? Дали някакви световни събития стават? Дали стават местни политически и такива работи? Ние умираме от страх. Ако си четем Библията, първото, което ще видим е, че нашия живот е в Божиите ръце и страхът от смъртта изчезва. Ако продължим да си четем Библията, ще видим, че събитията, които сега стават, са записани тук. И няма да имаме притеснение, а напротив, както Петър Исус му казва, теб какво те интересува, върви след мен.
Теб какво ти интересува, върви след мен. Твоето и моето задължение е само едно. Да вървиме, да следваме Господа. Той е свят, Бог го управлява. Ако щете, вярвайте. Той е определил кога ще живее президента на Америка и кога ще умре. Той е определил президента на Русия, на Китай, на България. Твоя и моя живот са в Божиите ръце и Той е определил кога ще се роди и Той е определил кога ще умре. Бог контролира този свят. Четете си Библията. Не четем ли, мили брати и сестри, умираме от страх. Затова Давид казва, когато съм в страх, на Тебе уповавам. Как уповавам? Чрез думите ти, Господи. На Бога уповавам, няма да се боя, какво ще ми стори човек. Това е едно блаженство, което всеки един от нас имаме. Исус го казва много ясно. Не се бойте от онези, които убиват тялото, а душата не могат да убият. По-скоро се бойте от онзи, който може и душа, и тяло да погуби в пъкала. Кой е това? Бог. Само Той има тая власт. Само Бог има тая власт. Не се страхувай от човеци, казва Исус. Най-много да ти наранят тялото. Страхувай се от Бог, защото там, ако не си изряден, и тялото, и душата отиват на кино. За някой от нас тия думи са надежда, за някой от нас тия думи са малко стряскащи, но Божието Слово е живо, деятелно, по-остро от всеки меч, остър и от двете страни. И той преминава през костите, през кожата, през мозъка, през намеренията, защо правиш дарено нещо. И това е днеска Словото, което е представено за всеки един от нас. Един ден ще умреш. Бог го е определил и Бог знае коя е тая дата. И минута по-малко няма да живееш от тая дата, и минута повече няма да живееш от тая дата. Защо? Защото Бог я е определил. Второто нещо, на което бих искал да обърнем внимание, първото беше, определено е да умрат. Второто нещо е, определено е веднъж да умрат. Живеем в време, където има една супа от религии. Нашата съседка е такава. Тя се покланя на будистите, тя се покланя на хиндуистите, тя се покланя на християните, тя се покланя на всички религии се покланя, като идеята е да не вземе да обърка нещо. Тоест, ако се посвети изцяло на Бог, да не се окаже, че будизма е прав и да се обърка. Зато и тя от всичко по-малко има и едно от нещата, в които вярва, е прераждане. Ама викам, тя самата идея е глупава. Ако се родиш принцеса и си капризна принцеса, ще се преродиш жаба. Наказание, карма. Ако пък си добра жаба, се природиш принцеса и така цял живот, то глупаво и тя. Ми то вярно, че глупаво. Ми ти в кого вярваш? Викам, определено е на хората веднъж да умрат. Няма прераждане. Няма такива глупости. Няма такова нещо. Та до тук разбираме някои доста сериозни неща. Ще умрем. Бог ще направи всичко възможно да не е по-рано от времето ни и умираме веднъж. Невероятна Божия грижа. Чуйте Псалом 90 какво казва. Научи ни така да броим дните си, че да придобием мъдро сърце. Той стих, мили братя и сестри, трябва да го научите на Исус. Научи ни така да броим дните си, че да придобием мъдро сърце. Което означава, че някои имат глупаво сърце. Защото молитвата е, научи ме така да броя дните си на живота, които имам, че да е мъдро. Което означава, че май е глупаво. Какво означава глупаво сърце? Глупаво сърце е сърце, което мисли много за маловажните неща и мисли малко за важните неща. Мислиш много за дрехата, за прическата, за телефона,
за приятелите, за компанията, за съседите, за тия неща. Ще бъда ли прият, няма ли да бъда прият или тия неща. Това са маловажни неща. В този текст ни се говори за смърт, за съд и за спасение. Това са трите най-важни неща. Всеки един ще изпита смърт. Всеки един. Бог го е определил така да бъде. И като дойде тая смърт, веднага след това настава съд. Ми ти къде ще бъдеш на този съд? Оправдан или осъден? Това е много важен въпрос. Защото там няма подкупване. Там Бог с кого ще го подкупиш? Той е създал всичко. Ще вземеш от неговото да го подкупваш. Глупава работа. Днеска текста ти казва, спри, замисли се, стигай с юрка в този живот, дали си млад, дали си стар, какъвто и да си, идва ден, когато ще дойде твоя край. Не го знаеш кой е, Бог го знае, Бог го е определил, направо ти оговорена среща с това нещо, запазен час имаш и трябва да обърнеш внимание на важните неща в живота. В Колосяни апостол Павел казва, мислете за горното, а не за земното, защото умряхте и животът ви е скрит с Христос в Бога. Как сме умрели? Умрели сме за себе си. Аз ви казах, когато бях като капелан, този човек му казаха 2 седмици и той 2 седмици прекара в болницата до края. За него бяха 2-те най-смислени седмици. Прости се с всички, възстанови отношенията си, извика нотариус и направи завещанието си, като събра всичките си наследници, да няма после караница след него. И той умря доволен и след него беше благословение, а не ужас, а не битка. Защо? Защото за 2 седмици Господ му избистри, изби му от главата всичките маловажни второстепенни неща от живота и му каза най-важното кое е. И този човек беше благословен. Апостол Павел казва на Тимотей, телесното обучение е за малко полезно. Полезно е, ама е за малко. А благочестието, връзката с Бог, е за всичко полезно. Защо? Понеже има силата в себе си за обещанието и за сегашния и за бъдещия живот. Да, дали си фитнес маняк, дали си маняк, който обича да чете книги, дали си маняк, който обича да акумулира знания. Това е телесно нещо. То е полезно, но за този свят. Бог ти предлага нещо, което е много по-полезно. Защото идва съд. И ако ти обърнеш внимание на благочестието, правилната връзка с Бога, тогава ще имаш благословение и в този живот, и в следващия. Това е невероятна благодат от Господа. Така какво излиза? Нека, мили брати и сестри, да се фокусираме върху Божието царство и Неговата правда. По-важно от това няма. Някои от нас губят мира си, четейки новини, политики и какви ли не работи. Светът, откакто познаваме човешката история, не се е оправил никога, защото винаги е отхвърлял Господа. Няма да се оправи. Докато не дойде управител и каже, трябва всички да се покаем, трябва да приемем Исус Христос в сърцата си и да позволим на Бог да промени нашите развалени умове, които дърпат наляво, надясно, на чужди интереси, на собствени интереси и да тръгнем да мислим Божиите интереси, за да поискаме Божието благословение. До тогава всеки на будалка. Докато не стане това нещо. Много ви моля, мили брати и сестри, търсете първо Божието царство и Неговата правда, а всичко друго ще ви се прибави. Защо? Защото идва края. Определено е да умреш веднъж. Няма прераждане. Нямаш втори шанс. И след това настава съд. Исус казва в Марк 8 глава, понеже какво ползва човек, като спечели целия свят, а изгуби живота си.
А много силна мисъл, казана от нашия Господ и Спасител. Трябва да обърнем внимание на едно нещо. Има няколко места в Библията, където казва, че човек може да умре преди времето си. Знаете ли кои са тия места? Едното от местата е, когато се подиграваш на Христовата жертва във взимането на Господна трапеза. Апостол Павел казва, вие взимате недостойно. Вие, когато я взимате, пред вашите очи не е кръста Христов. Не е кръвта Христова, която е пролята за прошката на вашите грехове и това да ви накара да простите на всички и да поискате прошка от всички. И той казва, затова някои от вас са болни, извинявайте, слаби, немощни, а някои дори и умрели. И обяснява. Защото ако разпознавахме себе си, ако изследвахме себе си и виждахме кое е неправилно и се покаявахме, нямаше да бъдем съдени от Господа. Но за да не бъдем съдени както света, т.е. да не си изгубиш спасението с този начин на мислене, Бог поради голямата си милост ти дава SMS-и. Болест, немощ или смърт. За да може да си заминеш, докато още не си се загубил спасението. 1 Коринтияни 11 глава, може да си го прочетете у вас последните стихове. Второ място в Еклексиах 7 глава, там изрично казва, не бъди зъл и не бъди неразумен. Защо да прекъсне живота ти, защо да умреш по-рано? Това е второто. Ако си много глупав, ако си много зъл, идва краят. По-бързо. И третото е в Исаия, мисля, че беше 61 глава, казва, че праведният умира млад и хората не знаят какво става. Нали, почта и завали, като то почина младото и дете. Чували си такива фрази? Но не осъзнават, че Господ го взима преди да дойде злото. Някой път е благодат Божия това нещо да се случи, знаеки, че най-вероятно човека няма да може да издържи на това нещо. Та, днеска е време за събуждане на нашите души. В Божията си благодат, милост и красота и любов към нас, Бог е определил раждането ни и смъртта ни. И са в Неговите ръце. И призива е, търси царството му, да не те интересува кога е края. Ако Бог не е казал, че тая болест е смъртоносна за тебе, ти няма да умреш. Не защото, нали, има една фраза, ако ти е писано да се удавиш, няма да умреш от обесване. Тая фраза изключва Бог изцяло. Рак, живота ти е в Божиите ръце. Затова наблягай на благочестието. Моли се за мъдро сърце. Брой дните си, всеки един ден е дар от Бога за тебе да бъдеш за благословение на хората около тебе. Идва третата част на този текст. Определено е веднъж да умираш и определено след това да настава съд. Когато настава съд, означава, че ти ще си в съзнание. Няма да си някой умряло тяло и те, той е там за огъня, той е тук за реанимация и такива работи. Ти ще си в съзнание, в Божието присъствие, в съдния ден. И за някои от нас това ще бъде много скърбен ден, защото когато си в Божието присъствие, всяка шлака от живота, всеки буклук от живота бива изгорен поради неговата святост и изведнъж ти разбираш кои са били важните неща в живота и кои са били маловажните неща в живота и ще съжалиш, че май си обръщал по-голямо внимание на маловажните неща, отколкото на важните. Текстът е интересен. Какъв е този съд, за който става въпрос? Искам да ви прочита. Това е следващата глава, 10 глава. Отново говори за този съд. Това е 27 стих. Мисля, че са на
на екрана. Защото ако съгрешаваме самоволно, след като сме познали истината, т.е. знаеш, че е грях и нарочно го правиш, след като сме познали истината, не остава вече жертва за грехове, а какво остава? Едно страшно очакване на съд и на едно огнено негодуване, което ще погълне противниците. Ако ти знаеш, че е грях, и Бог те е предупредил, и в Словото ти ти е казал, живота ти е в моите ръце, раждането ти и смъртта ти, аз съм ги определил. Ти върви и ме следвай, ти върви и ме следвай, ти върви и ме следвай. Ти си кажеш, ама няма да е така. Текстът казва, ако го правиш, като знаеш какво правиш и вървиш срещу Бог, за тебе не остава нищо друго, освен страх. Огнено негодование, това е Божието, не твоето и моето, което ще погълне противниците. И след това, следващия стих казва, защото познаваме този, който е казал, на мене принадлежи възмездието, аз ще отплатя, и пак Господ съди народа си. Един път умираш, определено е, и след това наставаш съд. И този съд няма да те съди съдя, който е подкупен или нечестив съдия, а ще те съди Богът на правдата. Пред него няма лицеприятие. И това е съд, който текста ни казва, ще бъде за всички, за противниците и за народа си. Всеки един от нас ще бъде на този съд. Тия, които не познават Бога, тия, които познават Бога и тия, които се правят, че познават Бога. Нали знаете, има такива клауни, то отвътре им идва някой път. Правят се, че връзката с Бог е жива, обаче тръгнеш и 30 минути на разговор и се оказва, че нищо няма. Апостол Петър в същата тема казва, защото дойде времето да се започне съдът. Откъде почва съда? От Божия дом. От Божието домочадие, от тебе и от мене. И ако почне първо от нас, каква ще е сетнината на тези, които не се покоряват на Божието благовестие? Какво да правим ние, че идва такъв страшен ден? Текста ни обяснява. Свързваме двата текста. И така, както е определено на човеците веднъж да умрат, а след това настава съд, така и Христос, като беше принесен веднъж, за да понесе греховете на мнозина, ще се яви втори път, без да има работа с грях, за спасението на тези, които го очакват. Не знам дали обръщате внимание, но автора, Божието Слово, прави една съпоставка с това, през което ние минаваме и това, през което Исус минава. Вижте как е текста. И както, и така, както е определено на човеците, така и Христос. Както е с тебе, така и с Христос. Двата текста не са отделни. И текста ни казва следното. Нещо ще се случи с тебе. Веднъж умираш и настава съд. Нещо се случи с Христос. Веднъж умира и идва да спаси от съд. Това ни казва текста. Както ние умираме и настава съд, така и Христос, като беше принесен веднъж умирането, за да понесе греховете на мнозина, това е съда, ще се яви втори път, без да има работа с грях, за спасението на онезита. Съпоставката е, аз умирам, Христос умира, аз отивам на съд, Христос минава през съда, но той прави нещо много по-велико. Неговата смърт е за мнозина. Твоята смърт е за мене само. Тоест, ако аз преминавам през реката, Исус минава през реката, само че той първи е минал през реката и е построил мост, за да мога аз да мина по сухо. Ако Исус отива пред Божия гняв и аз отивам пред Божия гняв, Исус в себе си
абсорбира, говорихме за това в 7 глава, Исус абсорбира целия Божий гняв върху себе си, за да може аз да стоя в Божието присъствие без вина. Това казва текста. Като беше принесен веднъж смъртта, минава през реката, да понесе греховете на мнозина, отива пред съда и се явява втори път. Това е частта, която сега ще говорим за нея. Текстът ти казва, идва един много лош съд. Огнен съд. И огъня не е от сатана, огън е от Бог. И той огън ще погълне противниците. Но този съд ще започне първо от Божия дом. Да се види кои са истински вярващи и кои не са истински вярващи. Спомняте ли си една притча? Исус казва, че един засажда лозето и на другия ден заедно с житото има много плевели. И казват, дай да тръгнем да вадим плевелите. И той казва, не, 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 това ще стане накрая на жътвата, да не вземем заедно с плевела, да извадим и хубавото. И точно за този ден говори Исус. Когато Божиите ангели, когато Божия съд, когато Божия гняв, Божия огън ще изпипели противника, но тебе и мене ще ни пощади. Чуйте какво казва текста. Това е Първо Солунци, 1 глава, 10 стих. И очакваме Неговия син от небесата, същият Исус, който възкреси от мъртвите, какво прави той? Който ни избавя от идващия гняв. За тебе и мене, които сме Божии, които сме се покаяли за греховете, които следваме Господа, Бог е дал Спасител в деня на съда. Това е невероятна утеха, мили братя и сестри. Очакваме Неговия Син от небесата, когато възкреси от мъртвите Бог, който ни избавя от идващия гняв. И пак го набляга на това нещо. А на вас, които страдат, и като християни някои страдат заради вярата си, унижение и такива работи, той казва, на вас, които страдате, Бог ще ви даде успокоение заедно с нас, когато Господ Исус се яви от небето със своите силни ангели в пламенен огън, обърнете внимание на огъня, да даде възмездие на онези, които не познават Бога, а на онези, които не се покоряват на благовестието на нашия Господ Исус. Тоест, два вида хора ще бъдат съдени. Тие, които не вярват, атеистите, не познават Бога, мани тия бабини дивитини, и тие, които знаят, че има Бог, обаче не са му се покорили. Това казва текста. Възмездие на онези, които не познават Бога, и на онези, които не се покоряват на благовестието на нашия Господ Исус Христос. Какво означава да се покоряваш на Бога? Тук много ясно казва благовестието. Грешен си, покай се, за да дойде спасение в живота ти. Това не са хората, които и в тази църква сигурно имат такива, които идват, но никога не са се покаяли, никога не са се отвърнали от греховете си, самоволно продължават да грешат. Текста казва, когато дойде той ден, ти можеш да извадиш пастера, попа, папата, патриарха, всички можеш да излъжиш, но Бог не можеш. И той идва като огън, и той огън разпознава истинско от неистинско, истинското го причиства, неистинското го изгаря. И казва, двете групи хора са тие, които не вярват в Бог, не познават Бога, и уния, които не се покоряват на проповядвано име, казвано име да се покаят, но те са нехайли в живота си. Продължава нататък. Такива ще приемат за наказание вечна погибел от присъствието на Господа и от славното явяване на Неговата сила. Каква е погибелта? Ти няма да имаш достъп до Бог. Ти ще знаеш, че има Бог, но Той вече не може да помогне. Нещото не може, така е определил да бъде. Когато дойде в онзи ден, за да се прослави, това сме ти и аз, в своите светии и да се покаже чуден между всички повярвали, следователно и между вас, защото вие повярвахте на нашето свидетелство.
Та, Библията казва, идва съд. Автора на Евреи казва, о, и смърт идва, и веднъж се умира, и съд настава. И този съд е огнен. И ако ти си от Божия народ, за теб идва, какви прекрасни думи използва текста, да се покаже чуден между всички повярвали. Господ да ти насити нуждите. Господ да ти даде радостта си. Господ да ти даде надеждата си в пълнота, в своето си присъствие. Обаче, казва, има и друга група, за които този ден ще е ужас. Ще е огън, ама огън, който изгаря, който боли, който унищожава и накрая няма да умреш, ами ще си във вечна погибел, далече от Божието присъствие. Е, това е ужас. Тук, колкото и да си атеист, се ще излезе от устата, ако има Бог да помогне. Се имаш някаква надежда. Там ще знаеш, че има Бог, но Той няма да ти помогне. Това е ужаса. Затова ние благовестваме, ли, брати и сестри. Затова църквата окуражава благовестието да разказваме благата вест за Исус, че си грешен и ако продължаваш този път, ще отидеш на това страшно място. Затова приеми Господа, покай се за греховете си и нека се очистят и да дойдат освежителни времена в живота ти. Та когато дойде твоя Спасител, да имаш чуден, да ти се покаже чуден между тебе, между всички повярвали, а не страшен. И автора на Евреи това казва, идва трудното, идва съд, но ти, който си повярвал в Исус, няма да се притесняваш. Защо? Защото за тебе Той ще дойде за твое спасение. Ако го очакваш. Няма вече да има, о, ма Господи, аз се покаявам, приемима. Няма. Той няма да има вече работа с грях. До второто пришествие на Исус всеки на света може да се покае. Всеки може да го приеме. Но след като дойде втори път, Бог затваря вратата на прошката. И от този момент нататъка само тия, които го очакват, ще получат спасението. А другите гняв, страх и притеснение. Та днескашния текст някой може да бъде стреснат. И това е от Божието Слово. Ако трябва да се покаеш, покай се. Ако трябва да свършиш с този начин на живот, който живееш самоволно, грешащ, спри. Не знаеш кога е края, кога Господ ти е направил уговорената среща със смъртта. И за някой от нас пък това е една утеха. Защото ние очакваме Спасител от небесата, нашия Господ Исус Христос, когато Бог възкреси, който ще ни спаси от идващия огнен гняв. Защо? Защо Той го понесе върху себе си. И ти, приемайки го за Господ и Спасител, имаш тая защита. Животът, ми казва Павел, е скрит с Христос в Бога. Когато дойде този съд, ти ще бъдеш оправдан. Бог за тебе на този съден ден ще бъде чуден, а не страшен. То определено на човеците веднъж да умрат и след това настава съд, който е много страшен съд. Но заради Христос ние имаме Спасител, който ще ни спаси в този съден ден. Ти имаш ли Исус за твой Спасител? Това е въпрос, който ще ви оставим. Тук говорим за живот, за смърт, за съд и за спасение. Нека да се помолим. Отче святи и праведни, благодарим ти за чудното слово, което не оставя да си стоиме в нашите лъжи и в нашите си изопачавания на живота и на връзката ни с Тебе. Ами чрез Твоето Слово, Господи, Ти изявяваш основата, мръвката на живота. Говориш за смърт, говориш за спасение, говориш за съд, говориш за живот. Моля Ти, Господи, всеки един днеска да мине един момент на да се самоскинираме. Сканираме, да видим, Господи, какво е в нашия живот. Дали Те следваме от сърце,
дали ожидаме Твоето идване или сме абсолютно нехайни към благовестието. Моля Те, Господи, моля Те, Спасителю, в името на Исус, помоля.